да продължим с видеото. Съжалявам, че имаш такова прекъсване, но вижте. Значи, мисля, че няма да се получи да стане, затова ще направим топка сладолед. Ще видите, ще стане точно като истински. Смачкайте я независимо как, какво, защо, нали? Вижте колко съм красива! Малко напукано звучи, нали? Да, и аз така си мислех. Ще сменя песента. Това го пее мама. Мисля, че точно соча към камерата. Това топче сега ще го насоча точно към камерата. Късайте малки, такива, за да станат като пръчици. И ще направите. Да, всъщност, я не правете. Всъщност ще прибера кафявата и ще направим сини сладкишчета. Ще се върна и сега. Вие гледайте какво е синито. Голямо готвене, голямо правене на текстове. За цяла година толкова съм готвена. Трябва да спусти. В момента снимам клип за интернет. Вижте какво сладко цвете. Ще има още 2-3 минути с вас да ви покажа пластелиненото изкуство. 1-2 минутки и толкова. Искам да кажа нещо на майка ми. Вие не обръщайте внимание. Мамо, в момента снимам за интернет. Нищо бе. Хората знаят, че са като... Мамо! Малко. Майка ми е на 21. Ау! И, нали, смисъл... Не на 21, ами... Как да ви го кажа, на 41. Ще прави скоро време 42. Но тя изглежда като на 25. Сега ще ви направя боровинков сладолед. Значи правите така. Размачкайте малко топче. Чакайте, че тук съм направила едно объркване.
Значи, момент, сам тук да затегнем. Или пък ще направим бомбон. Аз се променям настроението и всеко нещо ми хрумва. Баща ми е на 45. Нали те, мамо? Баща ми е на 45. На 43 моя грешка. Нищо. Малко стана като маршмелът, но пак бомбон. Сега ще направим нещо като балон. Такъв, дето се държи и тъй, например. Сега го разкъсваме. Мамо, виждам ли се? Да, бе. Сега син ли е екрана? Или черен? Това е пластилина. На фотоапарата ми батерията му пада, за това очаквайте продължение. Това беше всичко от мен. Ще се видим, не знам, след месец, след два.